Здравейте, аз съм ShadowHexy, както виждате днес играем Minecraft Build Battle и да видим каква ще бъде днешната тема. Така, имаме аркадна машина, Warrior, School Bus, о, искам School Bus, давайте, айде, не сме правили училищен автобус. Мале, как ще го направим сега? Оле боже, в какво се забърках, по дяволите. Не! Ще направя нещо отвратително. Но аз си го пожелах, така че... Добре. Ами... Трябва да направя малко по-дълъг. Малко по-широк. Доколкото знам от американските филми, училищните автобуси са... Жълти, оранжеви, някакви такива. Грозни. Това, че в България не са същите ден. Така, този свят мен лично не ми харесва, но какво да се прави, такива с автобусите. Така. Не, това не може да е така. Окей. Трябва ми бяло. Бяло. Пави ето тук. Сега ми трябва някакъв пот. Бързо някакъв пот. Някакъв по-модерен пот. С такъв кварцов. Ще го направим, младежи. Така, опа. Поне се надявам да стигна. Трябва ми врата. Door. Shit, къде има врата, бе? Що не ми дава да го сложа? Oh shit, нига. Really. Окей, така. Три минути ми остават за да довърша тази шитня. Така. Ох, фак. Ще го направим с Lav 1. Ако някой се сети, че това за Бога е вулан. Стой за. Тук трябва да добавя фарове. Къде са уния лампичките? Бързо! Две минути имам. Шит. Не. Нещо светещо. Боже, губи твърде много време. Твърде много време изгубих в това. Ох, шит, не. Една минута. О, фак.
мразя да работи, когато съм под напрежение. Окей, готово. Ами да. Не го направих кой и знае колко хубав, даже не беше никак хубав, но... О, времето просто ескалира и шащах се. Леле мале. Така. Това бушче е яко. Малко компактно. Ма няма шофьор. Holy moly. Той пич какво, какво, защо? Пак и почка игрите да ми се минимизират, аз ще отключа. Давам окей за това. Но не е довършено това тук, о боже мой, това няма да гласувам. Какъв е той багер? Майко мила. Добре, не сме кой знае колко хора. О, това е моят. Това е моят. Не знам дали някой ще забере, че имам такова място за шофьора. Но имам място за шофьора. Това е важно. Тук имаме ли? Тук имаме просто празно място. А той ми вика Shadow Hex, I think. Да видим де. Аз знам окей за това. Омага, хай YouTube. Хай! Упси. Оу! Много як автобус. Двуместен. Holy fuck. Какво е това? Оу. Когато тази страна изглежда перфектна ни от другата. Блее! Тук имаме... Е, какво да кажа? Това е епик. Няма какво да кажа. Или е гугълното, или тоя пич знае какво да правим. Едва ли ще знае да направи такова нещо за толкова време. И дам... Аз съм пето място. Това много ясно ще спечели. Къде е моята шитня? Искам да я видя за последно. Искам да я видя... не успях да я видя. Еми, пичове, не знам. Не мисля, че заслужавах петото място. Все пак другите нямаха дори място за шофьори, какво ли не. Оня там пич според мен гугълнато или го е правил хиляди пъти, но... Така да го измислиш, виждате другите какво направиха и аз какво направих, пак той някакъв такива екстри си добавил. Не знам. Не знам какво да кажа. Ми, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Освен това не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и боли, че гляхте. Бай-бай!